Добър вечер и от мен. Разбира се, много съм щастлива за този приз, който получих. Благодаря на Министерството на младежта и спорта и на Българския спортен тотализатор. Също така благодаря на Българска федерация борба, на моето семейство, на господин Валентин Йорданов, както и на моя спортен клуб по борба Левски София и разбира се на моя личен тренер Петър Касалов за този професионализъм, който продължава толкова години. Благодаря.